Добро утро, уважаеми зрители! Петък е. Когато видите радостова гимя на вашите екрани, значи ви остава съвсем малко време до двата почивни дни. Та така, започваме отново за какво да си говорим. Разбира се, за младите хора в Стара Загора, защото, както вече разбрахте, всеки петък ще си говорим точно за тях. Какво правят те? Добре ли им е тук в града? Как върви в училищата, макар че тази седмица те са във ваканция. Въпреки това, днес са ми на гости Доника Желязкова, млад кмет на Стара Загора. Добро утро! Добро утро! И Искра Иванова, ръководител на Център наука, култура и изкуство. Добро утро! Добро утро! И така, много се радвам, че сте тази сутрин тук при мен. Както се казва, бързо изпили кафетата и в работно настроение, но и весело, тъй като ще си говорим за любовта. Започна вече месеца на любовта, отвори врати. 1 февруари беше хем Трифон за Резан, хем може би и открехнахме вратата за любовта. Попитах Доника още като влезе, уважаеми зрители, всъщност кога започва любовта, защото това е и темата на тази част. Кога Доника започва любовта? Можем да кажем и в кавички това, което ти каза, разбира се, за да стане малко по-смешно на нашите зрители, докато си пият кафетата. Аз казах, че любовта започва, когато свърши виното. Да, наистина има моменти, когато свърши виното, започва любовта. Човек се уморява да пие, както се казва, и се влюбва. Но всъщност, вие започнахте организацията на празника на любовта доста по-рано. Вие въобще не само за празника на любовта, но за всички събития, кампании се организирате много по-рано. Какво предстои през този месец за празника на любовта? През този месец за празника на любовта МОС, както Младежки общински съвет, както всяка година, ще продължи традицията и ще направим на 12 февруари един концерт, който ще включва и интермеди, под надслов Вечер на любовта и виното. Тогава ще се състои втората част на нашата антиспин кампания, която започнахме на 1 декември. Също така ще направим благотворителен базар за Иванко Тодоров в подкрепа на неговата борба с това коварно заболяване. И това е общо взето. Започнахме. Никак не е малко. А как се чувства Ванко Тодоров? Стара Загора, въобще цяла Стара Загора, мога да кажа, прави много кампании за него. Какво е последното, което знаем за него и всички тези кампании за неговото състояние? Ами, доколкото знаем, неговото здравословно състояние е тежко. Критично е, трябва ами, да... Ами, да, нужна е нова сума, която е непосилна за семейството му. И ние се опитваме по всякакъв начин, дори с малко да помогнем и един вид да бъдем пример за другите хора, че не е нужно да е нещо голямо. Важно е да е от сърце и да е в някаква помощ. Много ми се иска, като каза от сърце, всъщност да те попитам. Аз първо зададах въпроса кога, след това ще го задам на госпожа Иванова. А къде започва любовта? Ами... Не знам, може би... От твоите... На колко години си, Доника? Още си малко. Мога да си позволя да ти задам един такъв въпрос като млада дама. На 17 години. От твоя поглед, през очите на 17 годишните млади хора днес, любовта само през февруари ли трябва да се празнува с огромните червени сърца, които естествено всяка година виждаме по целия център, с многото валентинки, с най-различните подаръчите, които всеки съученик гледа там нещо, ако харесва своята дама на сърцето, съученичка, да пъхне в чантата незабележимо. Къде започна любовта? Ами, при теб, може би. Според мен любовта започва още когато си малък, в семейството най-вече. Това е любовта към мама и към тати. Тя е безусловна. И според мен не е нужно само през февруари, едва ли не само на 14 февруари да показваме, че обичаме и държим на даден човек. Според мен трябва да го правим всеки ден, защото никога не се знае какво може да стане и според мен трябва да ги ценим постоянно. Трябва да ценим хората около себе си постоянно. Да. Прекрасни деца има покрай вас, госпожо Иванова. Човек направо е възхитен, както се казва. На въпроса къде, естествено, първо се слага семейството. Като по учебник. Като по учебник. И така, как е с толкова млади хора? Център за наука, култура и изкуство има 20 форми, нови.
Много деца идват при вас. Какво ще се случва и тази година? Започна годината, започнаха подготовките не само за благотворителните базари, но вие постоянно правите нещо. Вие не спирате да творите. Така че кажете ни малко повече за дейността. Добро утро пак на вашите зрители. Центъра за наука, култура и изкуство, което е общинско звено, работи с над 20 форми, в които децата и младежите са от 6 до 19. Няма нужда да ги изброявам, те са публично оповестени, страница имаме във Фейсбук. Това, което предстои сега, веднага, може би след 20 дни, това е традиционния конкурс за мартеница, която е за деца от детските градини и училищна възраст до 8 клас. Разбира се, 14 февруари някак си събира в себе си в фокуса на няколко празника, няколко дати. Естественото, традиционното си е Трифон Зарезан, който макар и уж на първи, всъщност си е на 14-ти. Отваряйки се към света, ние, или поне част от поколението, така припозна Дина на любовта, но... Аз искам само за малко да ви прекъсна, задръжте си тази мисъл, защото казахте Трифон Зарезан. Тези млади хора всъщност обръщат ли се наистина към традицията? Защото това е една традиция във времето, която бабите, дядовците са оставили в душите им. Поддържа ли се още или, както казахте, като че ли се припознава много повече Свети Валентин, много повече те прегръщат този празник, отколкото традиционните български празници? Ами за това целта и надслова на нашата проява е Ден на любовта и виното. Нито обърнат пряко и към едното, нито към другото. Някак си виното и любовта, възпяти и от поетите, вървят ръка за ръка. Виното по-скоро като символ на живот, като символ на кръвта, на това, което е вътре в нас. Разбира се, любовта няма как, обичай безопасно и втори етап на антиспин кампанията. Затова, когато хората влизат на 12-ти, петък вечерта, в младежкия дом, ще имат възможност да си дръпнат по една валентинка, едно послание за любов, и тъй наречената зарезанка, едно послание за виното. Едновременно с това ще има така, да не бъда твърде категорична, говорили сме с колегите от РЗИ, да има и кабинет подвижен на капки, с където те анонимно и безплатно ще могат да се изследват. Едновременно с това е и благотворителността. Две съботи и недели те изключително много работиха като един екип, забавлявайки се, и изработиха валентинки, гривнички, малки предмети, като знак на съпричастност с Иванко. В концерта желаят и ще участват младежи от всички училища. Изпривадихте ми въпроса тук, как се събра Млада Загора и как подкрепиха този благотворителен концерт. Вие казахте вече всички училища или нещо по-в детайли можем ли да кажем? Ами можем да кажем, че тази инициатива е и съвместно с Фондация от любов към България. На общото събрание решиха каузата им да бъде за операцията на Иванко Тодоров. В концерта ще вземат участие и Гери и Милица, неговите дъщери. Ще вземат участие и рок-група, и фокусниците, небезизвестните нашите индивидуални изпълнители. Групи състави на Центъра за наука и култура, фолклорната младежка група, мажоретния състав, Траяна глас, както индивидуални изпълнители от различни други училища, от музикалното училище, от строителния, професионалната гимназия по строителство и архитектура. Така че младежите са причастни. Целта е, както каза и Доника, ние нямаме, не можем да съберем хиляди, но по този начин се научаваш, търсиш да благотворяваш по един или по друг много начин. Много красива дума, търсиш да благотворяваш. Днес, Доника, младите хора благотворяват ли?
Придобиха ли този модел, който вие като младежки общински съвет, като една извадка на младите хора в Стара Загора, постоянно показвате на всички останали? Защото тук има хиляди деца, които учат в различни училища, които не всеки ден могат да идват в младежки общински съвет, които не са членове, но пък могат да гледат предаването по ТВ Загора. И днес ти да им показваш и не само ти, а всички млади хора, които идват в петъците и всички хора, които говорят за тях, да им показвате този модел на благотворяване. Приема ли се този модел или лошото, агресията, онова, за което като че ли по новините постоянно наблягаме, е повече и някакси вие няма как да го победите? Ами, според мен, младите хора малко са позабравили смисъла и значението на тази дума да благотворяваш. Но ние се надяваме да им служим за модел и малко или много да ги накараме да се замислят и да се сетят за тази дума и да започнат и те да благотворяват. А означава ли, че те могат да благотворяват всеки дневно? Не е нужно да влизат в кампания, в събитие, те могат да го правят всеки ден. И ако е така, как биха могли да го правят? Ами според мен могат да го правят всеки ден. Това е примерно да помогнеш на някого, да бъдеш просто малко по-добър. Всеки един ден да се стремиш да бъдеш по-добър от вчера, да си... Да работиш върху това, наистина да бъдеш по-добър за другите, не само за себе обърнат си. Към себе Точно. Си. А като че ли сега дискотеките, съвсем скоро гледахме отново една емисия, в която дискотеките се пълни с млади хора, аз така се обръщам и към младия кмет, с млади хора под 18 годишна възраст. Това са младите хора, с които ти всеки ден, предполагам, общуваш, виждаш, говориш. Младите хора, които вървят по улицата, пушат цигари или пък излизат на двора и се крият, взимат други психоактивни вещества. Те са една доста голяма извадка от младите хора на град Стара Загора, за съжаление. С тях какво правим? Ами... Защото те са част от нас. Ние всички сме едно цяло. Няма как да ги изолираме. Ние не можем да ги изолираме. Но техният избор е различен. Това не ги прави по-лоши или по-добри от нас, но те са... Изборът им е по-различен. Да, всеки човек има право на избор и за съжаление тази тенденция, не знам, едва ли не, да бързаме да пораснем, да се държим. Не знам, според мен това е просто може би наложено. Да, към госпожа Иванова също да се обърна с това. Толкова много форми има в Центъра за наука, култура и изкуство. Това не е ли една от алтернативите? Тези млади хора, всъщност, те им е предоставено нещо по-различно да правят. Вие достигате, предполагам, до всички училища в град Стара Загора. Разбира се. Имате срещи с всички, които биха искали да знаят повече за това, което се предлага. И то е безплатно, абсолютно безплатно. Абсолютно безплатно, да. Има ли нови училища и нови ученици, които са с по-различно, да кажем, с девиантно поведение, които посещават? Ако трябва да говорим, ние не търсим... Значи всяко дете или младеж дошъл доброволно или доведен от родителите си, когато е в по-малка възраст, ние не търсим този момент. Децата са добре дошли във всички форми, които предлага община Стара Загора. Както каза и ти, те са напълно безплатни. Някъде в порядъка над между 500 и 600 деца се обучават в различните форми. Тази година новото, което предложихме, това е нестандартната математика, което е един много интересен начин да събудиш интереса към не просто да решаваш задачи, а да виждаш математиката във всички форми и по-специално насочено и в изкуството. Там възрастовата група, която се гони, е 4-7 клас. Много, така за мен беше много интересна и така благодарна реакцията, примерно на майките и бащите на децата, на клуб Млад експериментатор, също една нова форма за тая година, които направиха така първия, да го наречем, урок или проява пред тях. И всяко едно от децата направи своя опит, първи опит. Така че ще ви поканим на 20 във връзка с Дена на Земята. Да.
на 22 април, Световния ден на Земята, където така замисляме едно доста по-голямо събитие с външни хора, в по-голяма аудитория, за да могат децата да имат изява. Тенденцията е, че се губи интереса към природните науки. Целта е в неформална обстановка, с възможностите, които имаме в момента, а те започват вече да не ни стигат като... Може би заради липсата на база се губи интереса за природните науки, защото и в физиката, и в математиката, и в химията трябва да има база. Тези деца, както вие казвате, наистина да експериментират, да се докоснат до всичко това. Точно така. А не само теория. С голямо удоволствие те са във възрастовата група между 5 и 7 клас. И им е интересно и идват с голямо желание. Така че всички останали форми, нали, те, така да се каже, част от тях са традиционни. Питахте ме дали има нови деца. Само групите по танци, например, фолклора са над 60 Това е деца. Колко хубаво звучи фолклора. Това фолклора. Нещо, което наистина трябва да остава винаги. Доника, ти можеш ли, аз, както казах, хоп, да прехвърля към теб? Можеш ли да танцуваш хоро? Ама не това право. Хоро ми най-различни хора, интересни, които са интересни, по-различни. Ами мога. Така, като отидеш някъде, да станеш 1, 2, 3, 4, каквото пусне диджея, да ги изтанцуваш. Ами да, можеш. Мога, няколко вида. Не много, но няколко вида мога. Да. Това е много хубаво, тъй като аз съм питала и други гости, които са доста по-големи от теб и освен май право хоро, друго не знаят. Както за съжаление и мен самата. Така че наистина явно децата започват и имат по-голям интерес от по-предните поколения, така да наречем, към това нещо, защото ние си мислихме, че това е изначално, ние си го знаем. Няма какво да го учим, няма какво толкова се занимаваме, но всяко нещо, разбира се, трябва да се учи. И отново да се върна, тъй като февруари наистина е месеца, в който като че ли човек трябва да добротворства, да благотворства, да обича повече и не само през този месец, но този месец по някакъв начин символизира всички тези неща. Та, много ми се иска да ми кажете вие всъщност как ти, Доника, и вие, госпожо Иванова, как вие си представяте вашия ден, вашия ден на любовта, вашия чисто семейен или с приятели, или с вашия съпруг. Как вие празнувате? Защото много ние тук винаги си говорим някакси в общ план, нали, за нашата работа, за нашата обществена дейност. Но всъщност ние сме и хора. Като хора всъщност ние правим онова, което другите виждат, но ние там сме в една роля, социална. Нека да обърнем внимание малко на зрителите и за вас, като личности, като Доника и като госпожа Искра Иванова. Ами, за мен деня на любовта може би е с близките хора, с най-близките ми хора и с приятелите. Един ден просто вкъщи, примерно. Да открехнем малко, ти имаш ли си приятел сега? Не. А, добре, значи в момента всички момчета са спокойни. Дони, кажи ли аз кога си нямам приятел? Така че да ни се наричат сега за много-много валентинки, да не може да ги съберете в младежки общински съвет. Чувалите към Доника да има валентинки, защото си нямаш приятел. Едва ли. Едва ли. Ама нищо не се знае. Е, да. Значи в тесен семейен празник ще си направиш, може би по-скоро ориентирам към традицията, отколкото Свети Валентин. Точно. Добре. Ами опитвам се да се спомня откакто така имаме Ден на любовта и виното, обикновено сме или на улична акция. Значи моят Ден на любовта минава сред... Заедно с тях. С стените на любовта, с сърчицата, които те си разменят или с акцията, както казах, втория етап на антиспин кампанията. И някак поради поколенческата ни така разлика, която имаме с Доника, да кажем, че в нашето семейство ние ще почетем по-скоро Трифон за Рязан. Да. Ама трябва. Разбира това е се, много хубаво. Да. Защото, както казах, виното е символ на живот, заедно с хляба. Виното е истината. Да. Виното е истината, но не трябва да се прекалява много с това. Тук говорим за съвсем... За съвсем, така, да, по различен начин символа на, съвсем, на съвсем различни неща. Аз много исках да кажа, значи ние говорим за дена на... и така месеца на пролетта и на любовта, но предстои... Един от най-традиционните български празници, няма го другаде по света, 1 март. Точно. Те също имат една инициатива, която сега ще върви.
И 3 март, националният ни празник. Това са едни такива предстоящи събития, в които също в момента вече почна някаква подготовка. Ама вие пак ще дойдете при нас на гости, тъй като в крайна сметка наистина петъка е за вас. Петъка е за тези млади пчелички, млади хора, въобще онези малки деца от 7 годишна възраст до 24-5 годишна възраст, млади хора, които всъщност някак си остават незабележими в пространството. Не ги каним, може би, в студията, защото смятаме, че не, отколко толкова интересно, млади хора, те се развиват, сега кой се сбил, кой се напил, кой се залюбил, пък после се разделил, нали? Но всъщност не е така. Всъщност, вашия свят е доста по-различен. Вие усещате с едни различни вибрации. Различно сте сензитивни, бих могла да кажа. И мисля, че вашия свят е много по-добър от света на големите. Тъй като вие можете да ги учите, и то с едни големи уроци. Уроците на добротата, на чистотата, уроците на искренността, която все още е във вашите очи, детските очи. А някак си ние забравяме, тъй като в забързаното ежедневие имаме съвсем, съвсем други интереси и неща. Така че много се радвам, че бяхте тук при мен. Надявам се следващия петък отново вие пък да сте от другата страна на телевизорите, за да видите другите млади хора и въобще всичко това, което става. И някак си няма да ви пусна, ако не ми пожелаете нещо в този месец на любовта, на нашите зрители за любовта. Нека да се обичат много и да внимават с виното. И да внимават с виното. Добре. Както се пеше в една песен, любовта е по-силна от всичко. Много ви благодаря за този разговор. Очаквам ви отново на гости. А вие, уважаеми зрители, не спирайте да гледате Сутрин с нас. И ще ви кажа защо. Защото съвсем малко след рекламите ще видите трима гости, които са изключително интересни. Единия е доста висок, казва се Станислав Ваклинов. Следващия се казва Светла Димитрова и Николина Георгиева. Всичките заедно се събраха тази сутрин при мен, за да ни разкажат за социалната програма, която се казва Спорт за здравословен начин на живот. Всичко това след малко.